Заместник командирът на военноморските сили, флотилен адмирал Георги Пенев, прие строя на почетния караул. Здравейте, матрос! Здравей, Жан-Симфтерал! Поздравявам ви с годишнината от победата на скитлерофашизма и деня на Европа! Ура! Гражданите на морската столица се събраха пред портал паметника на 8-ми приморски полк. На мемориала са изписани имената на загиналите приморци във войните. Свещеници от Варненска и Великопреславска света митрополия отслужиха за упокойна молитва в памет на падналите в бран войни. С минута мълчание и падане на колене присъстващите отдадоха почит на войните, загинали през Втората световна война. Венци и цветя поднесоха командирът на военноморските сили, контрадмирал Митко Петев, кметът и областният управител на Варна, председателят на Общинския съвет, руският генерален консул, офицери и сержанти от запаса и резерва, ветерани и граждани. След тържествения марш на почетния караул, под звуците на представителния духов оркестър, шествието се отправи към сградата на Община Варна. Там на тържествена церемония бяха издигнати националния трикольор, флаговете на Европейския съюз и град Варна.